малко по-различен на... Различа подреба, Малемба на 1 на 0. 30 секунди преди края на първата част, Локомотив София открива резултата с попадение на Давид Малемба. Центрирането бе на Антонио Вутов. Голът на Малемба на Пирин, що се отнася движението на футболистите и опазването им в наказателното поле. И ако буквално в предхождащата ситуация Димо Бакалов не успя да отправи завършващ удар, Давид Малембана стори това с може би последното си действие за първата част.